ще имаме удоволствието да ви слушаме, да споделяте така вашите виждания, планове за бъдещето. Поводът е повече от значим, бих казала. Миналата година купата, тази година титлата. Пожелавам ви все така напред да продължите, както сте започнали в рамките на 3 години, 4 финала. Вече имате, освен тези 4 финала, купата на България миналата година, шампионската титла вече тази година. И всичко това постигнато в с усилията, с приноса, с много труд на 3 различни състава на отбора. И така, много ми е приятно да кажа добре дошли на президента на волейболен клуб Добруджа, господин Галин Господинов, господин Велев, който до миналата година всъщност беше президент на клуба, член на управителния съвет, и старши треньора господин Мирослав Живков. Искам преди да започнем разговора и нашите гости да бъдат поканени да ни разказват това, което остава извън видимата част, извън това, което зрителите вече са успели да видят. Само да направя едно важно допълнение, уважаеми колеги. Тъй като господин Господинов и господин Велев без преувеличение направиха буквално невъзможното, за да дойдат днес и да уважат нашата покана. И тъй като те са ангажирани с много голяма друга мащабна проява, искам да ви помоля, господин Живков също незабавно трябва да си тръгне към Добрич, искам да ви помоля да задавате въпроси всякакви, разбира се, в рамките на пресконференцията, тъй като след това нашите гости незабавно ще си тръгнат. И така, първо имам удоволствието да дам думата на президента на клуба, господин Галин Господинов. Заповядайте, кажете ни сега малко, поталожиха ли се емоциите след голямото опиянение от първата шампионска титла, или все още така сте под това силно емоционално въздействие? Първо, добър ден на всички. Радвам се, че сме тук и ще можем да споделим с вас това, което ние имаме като разбиране за волейбола и в частност и за спорта. Относно вашия въпрос, дали са успокоили страстите, то хубавото на емоциите е това, че човек ги изживява и след това се отправя към следващите предизвикателства, следващите задачи, които имаме. Да, радостта беше изключително голяма, не само на самите състезатели, на целият тренерски екип, на ръководството и не на последно място, бих казал, на едно от най-важните места, на обществеността в град Добрич, която през годините се запали изключително много към този интелигентен и красив спорт волейбола и бих казал, че Добрич в момента може спокойно да каже, че може да претендира за столица на волейбола, защото наистина нашите зрители се отплащат с любов на своя отбор и на своите любимци. Сега това, което ни предстои, разбира се, е подготовка за Купа България. В момента сме насочили всички усилия около това състава ни да тренира пълноценно, за да може да се подготви за мачовете, които ни предстоят в периода 25-30 април в Бургас. Отиваме с добре подготвен състав и мислим, че можем да се надяваме, че можем да защитим титлата, която загубихме миналото година. Тоест да направите тази година дубъл след шампионската титла и отново и купата. Вие си спомняте, че когато ние бяхме тук есента, ние казахме, че целите, които са поставени пред нашия състав, са далеч по
ниски, тъй като ние винаги сме били, да се кажа, не максималисти, а по-скоро реалисти, но самите състезатели показаха през годината, че могат да израснат под ръководството на целия тренерски екип и разбира се и под ръководството на управителния съвет, могат да израснат и израснаха за тези няколко месеца доста добре и всъщност огромното желание на спортистите и нашите играчи да станат шампиони им помогна да преодолеят всички състави, които бяха по пътя на плейофите. Добре, благодаря ви, господин Велев, вашето допълнение. Първо да ви попитам и двамата, след като така, то може би малко в кръга и на шегата, но не съвсем, след като сега вече сте и шампиони, мислите ли така да преустановите този принцип на смяна на, т.е. на въртене на ръководния пост, на президентския пост и вече, да кажем, само един от вас да продължи да си бъде президент? Има ли така някакво суеверие в тази посока? Не, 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 не. За суеверие не можем да говорим. Това, което мога да кажа, че всички формули, които работят, ние не ги променяме. Тоест, това нашия отбор да се ръководи колективно, да се ръководи от управителя на съвета, не еднолично от президент, е било правило от първия ден, в който ние сме се сформирали в този си вид и мислим да го запазим, така че това кой е президент и колко време е президент е просто един ангажимент, който някой от нас поема, а така или иначе нещата в нас се решават от целия ни управителен съвет. Добре, благодаря ви, господин Велев, вашето така допълнение, вашите мисли, заповядайте. Аз като допълнение на това, което каза нашия президент, бих казал, че миналата година, когато той пое поста, беше изключително притеснен и думите му буквално бяха: оставяш ме един отбор, който спечели купата, игра на финала, къде повече. И му казах: не се притеснявай, ние имаме всички предпоставки да го надградим. И така неговата неувереност, общо взето, я подклаждахме цяла година, в която се превърна в увереност и убеждение. И резултатите наистина доказаха, че има какво да се надгражда. И както разбрахте, ние сме изключително радостни и доволни от това, което постигна нашият клуб. Така че по отношение на ротацията, да, както каза, ще продължи. Кога точно ще стане, нямаме такъв план. Самия момент ще дойде сам. Добре, благодаря ви. Сега искам да поканя и старши треньора господин Живков. Предполагам, че след малко част от въпросите ще бъдат свързани вече и с плановете ви за участие в Шампионската лига. Но първо за първенството и за купата. Господин Живков, интересно е да чуем от вас хващам се и за думите на Галин Господинов, че състезателите до сега са показвали през тези години, че винаги могат да израстват до това ниво да играят финал или в първенството, или в купата. Как става така, че последователно и твърдо показвате едно наистина много-много високо ниво с различни състезатели, с различни състави? Коя е тайната на това бързо израстване? Добър ден на всички! Първото, което искам да кажа, че това е един изключителен успех за град Добрич, един изключителен успех за всички състезатели, приятели на волейбол, спонсори, хора ангажирани в проекта Добрич 07, спортно-технически щаб, хора, които бяха ангажирани изцяло към проекта Добрич 07, всички приятели около отбора, това са малки деца, привърженици, фен-клуб. Добрич наистина стана един волейболен град, който
интереса към волейбола до такава степен се засили, че в момента на почти всеки един матч не може да на... Хората ходят 2-3 часа преди матчове, за да седнат в залата. Това е радващото, това е хубавото. Затова поздравявам състезателите на Добруджа 07 за успеха, който постигнаха. Наистина 3 години играем с 3 различни състава. Постигаме някакви резултати, които... На какво се дължат точно? Веднага не мога да ви кажа, с едно изречение не мога да кажа. Със сигурност има някаква формула. Конкретно мога да кажа за моята работа. Аз съм работил винаги по един и същи начин. Стремял съм се да свърша моята работа целенасочено спрямо отбора, който имам, спрямо състезателите и спрямо спортния резултат. В Добрич има една прекрасна атмосфера за работа, едни прекрасни условия създадени. Не е тайна за никого, че ние използваме спортен комплекс Изида, имаме възможност да го използваме 100%, всички удобства. Условията, работата, атмосферата около отбора, спонсорите и начина, разбирането на това как се върши работа, може би всичко това е съвкупност и дава един крайен резултат, който води до тези, мога да ги нарека, спортни успехи. Добре, и последен въпрос за сега от мен, тъй като Галин Господинов също го спомена, фактически все повече се увеличават децата, които искат да играят волейбол. Популярността вече става до такава степен голяма, че Добрич може да претендира за столица на волейбола, както каза той. Искам да ви попитам, колко вече така сред подрастващото поколение, колко вече е голям обхвата на магията на волейбола? Значи аз ще започна малко по-далеч. Всяка една година, която започнахме работа в Добрич, конкретните задачи, които ни бяха поставени, бяха да влезем в четворката. Ние никога не сме имали конкретен резултат да играем финал или... Следващото нещо, което е тази година, започнахме с един отбор, който беше тотално подмладен и може би е най-младия в първенството. Състезатели, които определено имат право и в момента да се създават в юношеска възраст, така че имах хора като тях. Целта ни беше да направим отбор за 2 години и на втората година да постигнем един спортен резултат, който да бъде градивен и който да бъде следваща стъпка в развитието на Добруджа 07, след като спечелихме купата. Успяхме да го постигнем още тази година, което е изключително радващо, обаче и доста задължаващо, защото от тук нататък на нас се гледа като на шампиони и този спортен резултат трябва да бъде защитаван. Много трудно е да бъде защитаван със същите тия млади хора. Много точно и ясно трябва да си помислим как ще продължим да развиваме отбора. За селекция в момента не сме мислили по никакъв начин, обаче това, което ме попитахте за най-верните ни привърженици, децата, те всеки матч са в залата и най-интересно е, че преди всеки един матч толкова много деца, дори имаме малки проблеми с дежурните делегати на матчовете, проблеми в добрия смисъл на думата, защото децата сядат на парапета върху треньорските скамейки, там където са резервите, и те като седнат 30 деца, на едното може да кажеш стани, на второто може да кажеш, има на останалите. Така че наистина един сериозен интерес, който е радващо, е похвално е, но в край на краища условията, създадени за спорт в Добрич, те са според мен в основата на всичко. Атмосферата, спонсорството, начина и разбирането как да се финансира спорта, може би това е в основата на всичко. Аз може би ще добавя само няколко думи във връзка с това, което запитахте относно това, защо при промяна на играчи Добрича постига и държи едно ниво, което ви споменахте, последните 3 години и 4 финала сме играли. Аз не напразно, не неведнъж съм казал, че всъщност ние го наричаме проекта Добрича 07 и така насякъде, винаги така сме го повтарили, така не сме спирали да го казваме, защото наистина това е един проект, който обедини бизнеса на един град и показа как бизнесът в един град може да се обедини за една добра кауза и всъщност да подпомогне един спорт, който е любим спорт на всички нас, и чрез него да постигне резултати, които всъщност са повече от това да станем шампиони. А всъщност това, което ние постигаме,
е това да създадем от децата, малко подрастващите, желание да спортуват. Защото знаете много добре, че през годините това се оказа проблем в нашето общество, а всъщност това е големия успех, който ние постигаме, че успяваме да заразим децата да спортуват по презумпция, не толкова, не само волейбол. Децата просто почват да спортуват, защото виждат как батковците, които спортуват, са сега едни звезди и те им се радват и това дава пример за всички останали. Тоест, това е големия успех при нас. Ако може ли аз да допълня в тази посока по отношение на подрастващите и на децата, наистина тази еуфория, която се създава около клуба, най-вече между децата е изключителна и тие, които от вас са имали възможност да я видят, знаят за какво говоря. Според нас тук следва една следваща стъпка, която трябва да направим, за която всички мечтаем, а именно целенасочена методична работа е тази, която липсва, плюс подготовката на кадри, които да работят с децата. Това е нещо, което трябва, примерно на нашия клуб, може би трябва и на някои от другите клубове, за да можем наистина да подхранваме отборите с деца, които имат качества и да може волейболът да бъде един спорт, който ни е радвал до сега и за бъдеще. В принцип, само да ви попитам, лансирали ли сте тази идея пред федерацията, защото понеже аз, е много интересна. Понеже аз се започнах идеята, т.е. разговора, споделял съм го преди всичко с Пламен Константинов и няколко пъти сме разговаряли на тази тема с него и тук не става въпрос за средства. Става въпрос за организация, за методология, за начин на работа, за да могат тия деца, които имат качества, съответно да бъдат развити по правилният начин. Добре, благодаря ви. Нещо да допълните вие, господин Живков, по този въпрос за методиката? На мен едно нещо ми се иска страшно много. В Добрич има спортно училище, което е запазено в целия си формат, като на спортно училище, които познавахме от преди време. Аз бях в спортно училище и наистина така бях очарован въобще от условията, които предлага това спортно училище и запазило целия си статут. Така че на мен ми се ще да има спортна паралелка, която е само с волейбол, защото да няма две спортни паралелки да са с волейбол. Просто причина, че тези условия, които ги има в Добрич и като един град, като един регион, може да бъде център на и това спортно училище въобще да носи резултат. Добре, благодаря ви. Господин, нещо да добавите, ако искате. Винаги може да добавим още нещо. Аз, може би, в допълнение на това, което казаха колегите, искам да кажа, че всичко това, което те казаха, е абсолютно вярно. Добрич има още един сериозен проблем. Добрич няма подходяща зала за волейбол. И аз се обръщам от тук към всички отговорни органи, към Министерството на спорта, към федерацията, да се направи необходимото, защото в Добрич да бъде изградена зала, която отговаря на изискванията за шампионска, може да се играе шампионска лига. Тъй като това, което искаме да направим, искаме да постигнем едни резултати, които да бъдат не временни, а да бъдат постоянни. И ако искаме да направим това, ние трябва да играем и да упражняваме този спорт в условия, които са общоприети. Добре, благодаря ви така, за това, което добавихте. Колеги, сега е време за въпроси. Заповядайте, да. Казахте, че няма да говорите за селекция, но има ли оферти от други клубове към вашите играчи за трансфер? Аз мисля, че още е рано за това, тъй като не е приключил на практика спортния сезон. Нека да приключи по България и съм сигурен, че непосредствено след това ще има вече опити за сформиране на отбори, за трансфери и така нататък. Ние като отбор също сме отложили всички подобни въпроси да ги движим след Купа България, тъй като в момента
не бива да се разконцентрират играчите и треньори и въобще цялата организация трябва да е насочена да приключи и следващия отговорен форум и тогава да коментираме тия въпроси. Благодаря. Следващата крачка напред са европейските клубни турнири. Хайде да видим за там какви са нещата. Дори ако няма план за селекция, все пак много неща са, които ви чакат и най-вече разход. Да, разбира се, това е нормално да зададете тези въпроси. Аз, за съжаление, няма да ви дам новина днес, защото ние вече имахме възможност пред някои от медиите, които са в региона, да дадем интервюта, на които сме отговорили на този въпрос, но ще го кажем и тук. Желанието на ръководството като цяло е да търсим начин да отговорим положително на този въпрос, но отговор ще дадем след Купа България поради причини, които изтъкнах по-рано. Има няколко фактора, които трябва да се изяснят. Разбира се, едното е финансирането на отбора, другото е селекцията, с кого ще се играе и не на последно място е това, което казах по-рано, къде ще се играят домакинските мачове, тъй като аз по-рано споменах, че всъщност за нас е много важно да играем волейбол, да радваме публиката на Добрич, защото тя е помогнала много това да се случи и ние искаме да се отблагодарим на тая публика. Тъй като нашата зала не отговаря на изискванията към момента, това е изключително голям проблем за нас, не напразно и затова преди малко споменах, че на Добрич е необходима зала, подходяща за волейбол, както има в много други градове в страната. Дори има зали, които са в малки населени места, които не могат да бъдат ползвани, за съжаление в вида, в който на всички не се иска, а в спортен град като Добрич, волейболен град като Добрич, аз мисля, че това трябва да бъде направено и трябва да се намерят начин и средства това да се извърши скоро. Благодаря. Момент, колега, момент. БНТ, Радина, заповядай. Ако може, да. Във връзка на въпроса да допълня още нещо, така от вчера имаме един много позитивен сигнал от страна на община Добрич, именно в лицето на кмета господин Йорданов. Ние го уведомихме за това как се развива нашия клуб, какво е постигнал и след спечелването на шампионската купа, той беше така изключително амбициран и заинтересован и въпросите и проблемите, т.е. които имаме пред едно такова евентуално участие, му бяха поставени и вчера излезе една новина от него, че община Добрич ще съдейства, ще направи всичко възможно, за да участва нашия отбор в Шампионска лига. Така че ние след Куба България ще направим среща с него, за да разберем точно какво има предвид. И мисля, че това е един положителен сигнал по отношение на един категоричен отговор от страна на клуба за участие. Добре, благодаря ви за тази новина. Радина, заповядай, БНТ. Разбира се. Аз само ще отговоря на последния въпрос, защото той е кратък. Разбира се, че Варна е опция, разбира се, че това го имаме предвид, но така или иначе това е вариант, който може да бъде за тази година, но ако нещата вървят добре, ние ще търсим всеки възможности да решим въпроса за бъдеще. Сега давам думата на господин Живков. На втория въпрос първо, със сигурност ми се иска да запазя този отбор. Не само защото спечели шампионската титла, ми по проста причина, че ние с тези момчета тръгнахме по един път на развитие. Точно и ясно си зададахме параметрите в началото на годината, знаехме къде трябва да стигнем. Аз мисля, че и те 100% знаят до къде стигнахме. Така че не сме си свършили работата 100%.
Всеки един от тези състезатели има своя път на развитие и задължително трябва да ги докараме нещата до край. Това, че ако не останат в Добрич, означава, че те няма да се развият като състезатели, със сигурност ще продължат своя път на развитие, но положителното е следното, че те показаха много бърз резултат, което означава, че върват в правилната посока. Направиха един много добър колектив, който в изключително трудните и отговорни мачове ни помогна. Научихме се на много ментални неща, които ни помогнаха в най-важните моменти. Имахме нашите идеи спрямо всеки един отбор, но основно се научихме да уважаваме всеки един отбор и треньор от среща и да се опитаме да играем срещу най-добрите им страни. Това е конкретно за състезателите. А за Купа България, това е едно друго състезание, една следваща крачка. След като свърши първенството, веднага бързо си казахме, че трябва да стоим здраво стъпили на земята, защото ни предстои едно следващо състезание. Следващото състезание, което определено е цел, нашата цел в това състезание е да играем добре във всеки матч и да покажем най-доброто от това, което е моментно като състояние. Какво е моментно ни състояние? Имаме малки проблеми, които са нормални в спорта, имаме контузии, имаме неща, които трябва да се оправят, които трябва да се подобрят. Имаме двама нови състезатели, Миро Градинаров и Слави Гоцев, които са доказали своите качества и като национални състезатели, и като клубни. Въпросът е, че с тези състезатели трябва да се направи сработка и отбор. И най-вече Купа България е едно състезание, което дава възможност да се участват с трима нови състезатели, които всички знаете, това са бивши, сегашни, настоящи национали, които нали, определено ще дигнат нивото на състезанието. До каква степен ще успеят и ще им стигне времето да се изградат като отбори, всички говори при нас, не само за другите отбори. Но със сигурност амбицията и мотивацията на всеки един отбор ще бъде да покаже едно друго лице. И то наистина ще бъде друго лице, защото с трима нови състезатели стават съвсем други отбори, така че всеки отбор ще търси своето място. Това, че сме шампиони, е радвани, задължавани, но пък няма абсолютно никаква разлика в амбициите, с които тръгнахме в началото на първенството и с тези, които тръгваме сега на купата. Добре, благодаря. Беги волейбол и след това продължаваме. Понеже зададох въпроси от колегите. Да, Ване. Ами, Камиро, как се ходи на спорта на България? Възможно са с 40 мои състезатели и може ли може за фаворит да не очакваш? Как пък няма шанс да го говорим за всички тези нови известни моменти? Не мога точно и ясно да кажа кой ще е фаворит, просто причина, че искам да кажа Добрич 07. Със сигурност... да... С идването на нови състезатели нещата започват от начало. Не знам моментното състояние на нито един от тези състезатели, така че колкото и да ми се иска в момента не мога да кажа кой ще бъде фаворит. Мога да кажа със сигурност, че ще бъде много интересно по простата причина, че аз лично си мисля, че всеки един състезател ще опита, особено който идва от чужбина, да покаже най-доброто в България пред родна публика в едно първенство, което тази година беше изключително интересно и равностойно. И ако има някъде статистика, може би бе най-гледаното първенство в последните години. Добре, мерси. Националното радио, заповедай Светло. Към Миро Живко, да разбираме, че харесвате формата с включването на нови играчи сега за купата. Първо. И към останалите гости, поздравления за успешния проект. Как ще коментирате нещо, което ме ми прави впечатление? Последните години Добрич, Дупница, Монтана, Кърджали, това са градовете, които успяват да развият като волейбол, докато така наречените градове Левски, ЦСКА, някъде и Славия, губят позиция. Какво се дължи според вас, що работи добро време за проекта? Да, вие сте аз. Благодаря. Аз нямам претенции, че мога да направя анализ много детайлен на това. Мога да кажа за Добрич. Може би това, че по-малкият град, хората по някакъв начин по-близко стоят един до друг и по-лесно се идентифицират като такива и по-лесно може би се намират единомишленици. В малкия град си по-идентичен, докато големия град има много предимства, но пък има други недостатъци.